Здравейте! Искам да споделя нещо с вас, а именно колко е важно да се направи навременен преглед при зъболекар по време на бременността. Аз направих такъв преглед още в началото, когато разбрах, че съм бременна. Пък и долу-горе винаги гледам да следя статута на положението, какво става с всеки един зъб. Въпреки това, по закона на Мърфи, не ми се размина счупване на зъб. Беше доста неприятно, защото зъба ми е последен. Отчупи се от зъба, след това падна и пломбата, която имах там. И с нощи по неволя бях на зъболекар. Наистина би било прекрасно, ако всички бремени могат да отидат на такова редовно посещение в рамките на петия или най-много на шестия месец, защото тогава, както ми обясниха, все още може не е толкова опасно да се работи, в смисъл такъв, дори машините, които са шумни и вибриращи, не са толкова опасни, за да може да бъде поправено, ако нещо трябва да бъде поправено. При мен, за съжаление, това се случи сега в началото на седмия месец, така че с много колебания направихме минималното, колкото да се почисти мястото, ръбчетата, и колкото да се затвори временно, просто за да нямам текущ, нали, проблем, да не стои зъба отворен. Но в момента нито мога да отида на рентген, за да се направи снимка и за да се подходи както би трябвало да се подходи. Нито пък мога да стоя дълго време седнала в една и съща позиция, така че за да се затвори такъв сложен зъб. Нито пък се чувствах и комфортно при работата с машинката, колкото и минимална да беше тя. Бебето започна страшно много да се бунтува. Те вече чуват в този период, така че наистина имаше една малка революция. Затова съвсем с минимални, колкото можахме усилия, вчера затворихме зъба. Така че, за съжаление, и с редовен преглед, и без редовен преглед би могло да се стигне до такава ситуация, тъй като в момента бебето тегли много калци от майката. Но все пак ви препоръчвам, поне направете минималното и на време, в петия, в шестия месец, задължително посетете вашия зъболекар.